Здравейте, мили мои драги зрители, и добре дошли отново в канала ми. Но този път не кой знае какъв канал, ами YouTube канала ми, човек. Вече официално имам YouTube канал за телефона, ще имам и за компютър, разбира се, но за сега е само за телефона, ако ми е скучно, да можете да гледате. Но сега, нещото, което ще направим в Poppy Playtime е, че ще го спидраннем. Ще се опитаме поне да не умираме. Това всичкото трябва да го минем. Интро, плей. Да, така. Също така, ако ви е харесало видеото и искате да продължавам все така, абонирайте се за канала, ако не сте вече. Харесайте видеото, но нека да започваме. Ние започваме. Така ста игра специално толкова я обожавам. Обожавам. Къде е? Да, общо взето, но я обожавам. По-хубава игра от тая. Освен, нали, така казвам, Five Nights at Freddy's, която е много по-яка. Security Breach преди. Е доста по-дълга, има доста по-вече пъзвели и тук ще да умра. Мале, как ми е лаги на телефон, човек? Толкова че също криквайка. Толкова бавно трябва да ми зарежда. Айде, дай му. Ръката ми мина малко през това. Това не е проблем. Да, въобще. Така, тук целта да се прехвърля на другото и да го изчакам се качи малко, за да мога да отида и там. В принцип, мисля, че и на това мога мале как ще да падне. Тъпам скринта. Знам, играл съм играта, спокойно. Може ми с ръце, може да натиснем на екрана. Все пак съм си много добър на по-следен. Ама как да кажете, че не съм добър? Ще да умра. Дай тук катнап. Може би тази част, нали, е най-страшната от всички, ама и пак не е толкова страшна. Soul Chapter 5 поне си заслужава да е доста страшно, човек, наистина. Оле, здрав... Да, май не си много щастлив. Може да го отворите? Не си. Всичко трябваше да съберем батериите, които дори знам къде са. Значи тук и едната тук. А тук започнахме където катна флачи и ни изхвърля после през това. Аз моля го. Трябваше да промах, никога не съм пробвал. Ей, чилаут. Тук ми чупат краката. Продължаваме. Yes. Fast. Shut up. Да, чум. Check this out. Did you do that? Не, брат, Попи беше. Аре, скочи, бе. Да. Къде беше? Да.
Да, накратко трябва да отидем в Playcare, където това е Home of Catnap, демек домът на Catnap. Тя е Оли, тя ще ни помага, която Оли в Chapter 4 е прототипа по принцип. И буквално прототипа ни помага. Но да, общо взето това е. Ще тръгваме ли някой? Сетихте се. Hello, my name is Elliot Ludwig. A smile is hope. A smile is hope. A smile is a smile is understanding. And there is nothing more gratifying to my soul than being the reason for a child's smile. The spark that ignites all their hopes and dreams. For it is only through hopes and dreams that we may create a better world. One where our children need not be afraid. One where they are protected. After all, this company and its toys are nothing without them. These children deserve to smile. They deserve to love. And they deserve a safe home. That is why it is with enormous pleasure that as the founder of Playtime Co., I announce Playcare. Our very own on-site orphanage. But it's not only that. It's a school, a playhouse. Вижте ми надписи. Ecosystem beneath the surface. Вижте ми надписите, които сега ще ви ги заградя. Виждате ли, човек, той какво говори, те къде пишат? Playcare, това го казва преди 10 минути. Защо? Дори гласът е закъснял, в смисъл, аз като влезна през това, като влезна първо от тук, е така, като стигна горе-долу до там, тогава казва Playcare, не като съм циганската махала. Така, общо взето, това е домът на Catnap. Елиот Лудвиг иска децата са щастливи, да имат safe home, демек. Абе, такова, как беше? Абе, такъв дом. Сейф, как бе, нов брат. На английски го знам, а на български. Така ми е на езика, човек. Сейф. Безопасен хом, бе, безопасен хом. Безопасен дом. Искат да се усмихнати и такива работи. Ми, брат, да, искаш, ама, както виждаш. Ето, това примерно е било дете някога, а сега е играчка. И това има кръв. Но да, общо, за. Това ли е прототипа? Kids used to live here. Now look at it. Anyways, do you see that statue in the middle of the room? Take the stairs that go under it. There's a really cool room in there that powers literally all of Playcare. I can give you a key down there. За какво това? Газ продукшн. Но стъгна да си отваря ми инвентар, да забравих, че тук има такива. Мисли. Там знам къде. Бът, не моля да скипна този разговор, бе, човек. Ще го... Тая, значи е гати дъра, бъра. Като цяло, ето оттам, където е статуята, за тези от вас, които не знаят, за тези от вас, които играят по Playtime, не знаят какво да правят. Тази статуя, като продължиш по тая пътечка, до тук и вие ще видите едно като червена врата. Тук е Gas Production Zone. И ще трябва да спра сега за малко видеото, защото ще зарежда, да. Тук ли сме? Тук сме. Браво, бе. Така. Welcome to the Gas Production Zone, the beating heart of the whole evil Playcare system. All that gas you see coming from the machine is made right here in the factory. It's called smoke.
The Right red now, smoke. it's all headed off to the right. We need to make that red smoke go left instead. That's how we can get to him. The machine will probably have a few dumb safeguards for you to work around, but I think you can do it. I'll call you once it's done. Всякакво беше, вечек. Find a way to divert the gas. Divert the gas. Просто го натисна. Не. Добре тога. Лила. Да, тук взимахме лилата ръка. Добре, там има батерия. Така да е място за батерия. Тук мисля, че беше батерията, ако не се лъжа. Да, петия. Тук, в принцип, това е за към края. Като завършваме по Pretend Chapter 3. Това се отваря, слиза. Няма да я ви издавам спойлери. Няма да ви казвам спойлери. Брат, не съм бавен, ще скипна тази част. Ето ни. И какво отваряш това? В смисъл... Защо? Това го отваря. Това си просто е така. Окей. Ръцете! Много добре. Yes. Да, колко е добре. Да, бе! А сега тук имаме ръчички. Окей, хубаво, супер, всичко е точно. Къде сложи това? Мет само си ги сменя. Колко епично беше това, човек, като го изиграх за първи път. И така. Касет. Да, това беше инструкциите за ръката и такива работи. Окей. Сега това ни изстрелва много вече. Сега... Чак толкова. Да, може да се каже. Оп. Тук мога ли? Мога. Супер. Ой. Дайте. Брат, какво по... Would you actually fall? Така. Просто трябва да го скокна това. Моля, please. Да. Добре, значи сега. Така правим. Окей. Се свалим надолу. Тук. Да, в Pretend Chapter 3 има доста пъзели, наистина доста. Не натам бе. Чаме леле, боже господи. Сега някакво от май трябваше тук да го придърпаме. Аз тази игра, между другото, не съм играл от доста отдавна, наистина доста отдавна. Сега така. Да, какъв съм умен. Да. Значи сега, тук какво беше? Че аз съм позабравил леко как се... Супер да го знам. Значи сега, това беше номер 1, нали? Това е номер 1. Да, скачаме на тук. Така. Взимаме ток. Да, първо с това май беше. Не. Ето така, там. Ой, о боже. Брат, цъкнах на ръката, човек. Боже господи, защо така? Защо? Сега всичко трябва да правя наново. Добре, що ме паса? Нещо ново, ама така, ръчички работи, моля ти се. Мерси. Това исках да видя. И ти насам. Ти тук, да. Добре, окей. Значи всичко е точно. Аз направо може да седа и тук, после ще го обърна на това. И така просто правим. Хоп. Да, ето. Това отключи, мисля, че е това.
Да, ето това го отключи. И това вече отключва, мисля, че вратата. Да, ето кабело следи. Да. О, боже, сега какво беше? Май това трябва... Добре, нямаше нужда, но добре. Това трябваше ето така. Това трябваше ето така, да. Сега, о, моля се, човек, моля се. Опа, майко мила. Лоп. Казах лопа. О, мага, на границата бе. Ето така. Мисля, че са просто това го удрям, чакайте да се премеря с снайпера. С снайпера, да. Не, бе, човек. Дай му. Така, браво. Браво, момчиле! Дай ми ръката, моля. Не ме хакирайте. Това сега ще се отвори. Игра съм играта с... Не, нещо. Може... така. Браво. Ой. Това вече ми е отнело 16 минути, което мисля, че е добре. Алло, Попи. О, боже, баба. О, с халюцинейшн ходила, брат, това беше много яко. Бре, пак няма ви спойлервам. Все пак ще проверите, защото ще ми зарежда. Или не? Какво се усъмнявам в тази игра? Също така ми пишете в коментарите на каква друга игра искате да играя следващия път. Чете малко. Между другото, Volume Brightness, гама, къде е гама? Няма гама. Добре. Разбира се, вече. Brightness. Да. Но общо взето Brightness трябва да ви е на 100, ако играете, защото да виждате малко. Да, ще се виждате доста по-добре. Примерно сега, ако си махна фенерчето за малко, пак виждам, така че... Но да, нека да отиваме насам, излезнахме от добре, викам си. Тъмница. Key to Swamp Sweet Swamp. Може ли ми го дадеш вече? Сети. Restore Power in Home Sweet Home. Да, брат, знам какво да правим. Моля ви, не карайте. Сега обаче не си спомням баш кое беше Swamp Sweet Swamp. Това е Playhouse, да, не е това. Мисля, че беше... Не, това е такова. Към края трябва да отидем там. Мога басейнче. За тебе края не е бил много щастлив, но добре. Това е... Това беше... Ай. Къде отидох, бе, човек, бе? Как се наврях тук, бе? Значи... Това какво е? Май това е Home Sweet... Да, това е Home Sweet Home. Или пък училището е това? Не, това е Home Sweet Home. Да. Разгадахме го, мили мои драги зрители. Да, ето. О, боже, чайте шки. Къде всичко е точно? Пак лози. Ето ни отново. Да, тук беше този пушек, така казано. И сега нямаме спринт. Няма да се върна, разбира се. Но мога да скачам, мога да скачам. Скачам, видях някакъв червен пушек. Добре, нещо това си е червен пушек. Това беше доста гадна част, наистина. Първо, че ти губи времето, второ, пълна е с джамскерове, така че ако сте по-така... Happy and fun. Why was it done? Къде ти тръгнем? Защото е едно и също.
Но да, ако сте с по-слабо сърце така и не можете да понасяте страшни неща, можете да скипнете тази част, защото наистина ви препоръчвам. Има доста джампскерове, но аз го правя за видео. И да, така. Боже, колко съм баве. Ало, Али, какво става, дебатка? Да, но тук не. Къде беше обаче телефон? Но май го пропусна. И то тук е толкова тъмно, че не мога да видиш човек. Не знам къде тръгна. Той е май едно също. Надявам се. Колко е тъмно, човек, нищо не виждам. Оп, не, грешно. Аз мога да отварям някакви вратия? Не мога. Защо е толкова тъмно? Аз съм увеличил гамата. Там да е брайтнес. Трябва да бягаш. Добре, видяхме Catnap. За пръв път. Трябва да надявам, защото съм десничен. Така, продължаваме. Дясно на лавата, надясно само мога. И наляво мога, ама надясно ми излежа. Catnap, не дайте, моля се. Към началото съм. Ой. Ой, боже. Ой. Стига, кучета, FBI, open up. Catnap? Не. От тук бе. Да, не е много правилно. Значи в хорор игрите, да, ама в реалния живот тръпвате с чудовището е много правилно. Боже, защо е толкова тъмно? Изгубен съм. Как влезнах тука? О, боже. Играта ли ми бъгна? Какво става? Вижте. О, да, ето. He wants you. Кой ми иска, брат? Знам, че ме искате. Що това? Аз съм тука, като цяло май. Тук. Да, Catnap, какво искаш? Следвам го, просто го следвам. Знам, че не е много правилно. И пак тук е някаква тъмница, бе, брат. Защо ме докара тука? Значи съм на там. Как се котя като някаква пияница, брат. Но като мина частта с Home Sweet Home ще спирам, дами и господа, защото вече стана 24 минути, което е доста. В TikTok ще съобща, че имам YouTube канал, но да, общо взето. Затова как ще се затвори човек. Да, следващата касета на леглото, да. Тук с Hallucination Huggy. Welcome to your first day here in Playtime. We're certain that in the days to come, What? you'll find your new family here every bit as loving and supportive as your own. Feel free to wander the hall, sit in the mess for lunch, or watch our children play and learn to their little hearts' content. Join the innovationists where the bounds of science are continuously pushed. Or join the counselors of Playcare whose diligence and care for our children will help shape a brighter future. Just
you see. Now, every one of you has your part in that future, so should you come back tomorrow feeling unhappy for where you are or what you've done, worry not, for your supervisor is here and happy to listen. And should you come back Years later. your conscience finally getting the better of you, may you descend into the dark and the dust, finding all that awaits you Hallucination Hollywood народ. invincible or Може би Chapter 3 беше най-ценнострашният чаптер от всички. С Chapter 4 пъзелите са много тъпи. smile В смисъл и самите то дори нямаше джемскерове, гонене. Освен Smiling Critters, не ми Nightmare Critters. Тука човек. watching and waiting patiently Тука for their човек. turn at a warm welcome. Or perhaps they won't allow you such time to figure your place in the world you'd left. A world that's theirs now. Welcome home. Welcome home. Ча, защо не мога да си движа екрана? О, мага, ча. Не тъй. Ай! Ай! Не. Лошка ги логи. Хора, скипнете го това, ако ви е страх. Не. Бадиха ги. Бет Адолф. Не, брат, спри. Нямам спринт! Сега ще ви кажа, че трябвало да ни джъмскерне. То това е целта в играта, да ни джъмскерне. Но, мили мои драги зрители, мисля, че минахме частта с Home Sweet. Не съм. Да, сега започва. Но но ще бъде до тук, защото вече снимам доста време, с 27 минути, това не е малко. Така че, мили мои драги зрители, това беше всичко от мен. Чао! Гледайте ми TikTok, гледайте ми Instagram, който никога не съм качвал. Скачвал само, ама не качвам, ама да. Общо взето, абонирайте се в TikTok, абонирайте се в YouTube. Това беше всичко от мен. Чао! И очаквайте видео или утре, или много по-скоро. Чао!